Сега го разпълно, веки си на училище, а днес да правя влог. Съотивам към спирката, да си хвана червена строя, както казва си вижда. И така, скоро, начало в момента след училище, като чекаме да се събираме. Сутринта си хванах червена строя, както казва Василия Стивил. Сега чакам една друга червена стрела, която е по-малка да мисля, и всъщност червено-оранжева, да и това е резултативно време. Така това е изварен влог. Така, разбира се, автобусът идва, но няма да говоря колко червена стрела, така че сигурно да се отбити. Така, това съм нещо много. Не преживявам, ако сте забелязали съм се изтървявам. Сега като ви казах, не копирам да си въргищи. Спръснах да такова, много важно. Трябва да се пригърна, също ви казах по-рано. И реших, че няма да измислям на автобусите, защото един е червен на Lidl, а един е жълт на Lidl, другия е червен, третия е оранжев. Отиде. Така това не знам. Това е доста между другото, ще поедели, доста сега. Така, вече съм на територията на София, разбира се. Ето, това е армеец, където ще играят Финландия и Испания, да? Да, някакви ще играят. Да, отиваме на волейболен мач, някакви ще играят. Това вече това е армеец, като виждате, играят с Финландия срещу Германия. Един може за Германия по много календар. Тук са за Сергей Писанчев, в Писанчето и така, ние сме Финландия, както дадоха един схемата, не се чува много добре. Да почва четвърти ден. Така, ето го отново, значи... Да, fucking shot. Швабите биха финландците. Да, има всяко играят Испания и... Словения мач. Да, Испания и Словения, после големия мач в България. Между другото, не знам дали ви показах, да, мисля, че показах тези неща, които издаваха в тези финалските филми, беше жестоко, значи една огромна ръкавица и ръката в момента е тежестта, ще покажа, зависиме за червена. И целият ми стомах е плътен, не знам дали виждате. Вие знаете ли Тюдор кой е? Никой не знае. Аз между съм уникален улигофрен. Да, взехме си много неща, ето някакво такова на банка, да си казка, някакво... Какво правиш реклама за? Добре, Моки, я покажи какво стана, че вижте, като се надуе... Да, и я издай звука, който излизаше. Като гань? Да, си само. Хора, отново ви говоря, за да кажа нещо, ето. Той му е мил приятел, задържа на Павло. Топ. Къде преш, че да видиш от волейбол? Къде да преш, че да видиш от волейбол? Ваш кълът, кой това? Извин да потребителя, ама ти ще опадне върху мен. Знаете ли колко е високото е? Кадър е потребителен бокс, такова. Да, ще стоях поглед, просто къде сме седнали на най-високата скамейка 301. Еки 301 кола, бе, идиот! Да, 301 такова скамейка на вънка. Значи много ни е страх и представи си представя как се държа. А той тук що като имаше един влог и бутна телефона и седе ето тук на около... Да, на около 3. И сега хора, аз за мен съм на Словения и Испания, който от текста, ето го билете, виждате го, много готин. След му виждалите, всичко друго. И след И така, България се разруши, аз нямам глас. Ма какво да стане? Ето вижте него, питайте го и той още повече няма глас. Аз не мога да го не знам как ще се случи блог. Да, взехме си фотографии, имаме и снимки, в Facebook ще видите, разбира се. Какво да ви кажа, това е последната част от Бога за днеска май. Да чуете и Бога за днеска
удари! И така функционално, добре разбрах. Той е там, играеше лопта път сега. Добре, как иде? Значи, днеска беше много изморителен ден. Времах малко. Първо училище, после тичане, после викане, после скандира, извинявам се, скандира, а някой те кара